Как можах да попадна тук? Да имаше една врата в закона. Живеене тука. Сега да имаше вратичка в закона да си построя един квартал тук. Ако имах пари да построя още един, два, пет квартал. Трябва да плащам. Няма ли някоя... Имам пари! Имам власт! Сега ако можех да живея вечно,